Баскетболният отбор на Берое се изправя срещу Левски в следващия кръг от Национална баскетболна лига. Двубоят е насрочен за 23 януари в зала Универсиада. Определени са и съдиите на срещата, а именно Милен Цветков, Иван Маринов и Красимир Стойнев. Това ще бъде втора среща за сезона между двата тима, като първият матч завърши с победа за старозагорци. Берое са на трето място в класирането с 10 победи и 5 загуби, а тимът на Левски е поставен на седма позиция с 5 победи и 10 поражения.